би могло да се забележи и от птичи поглед. Един спокоен за крайния изход противник. И не без основание. Йохан Кройф, най-скъпо платеният европейски професионалист. От индиански происход Сотил. Сървали сме побарата му още в Мексико. Треньорът го доведе за респект и талисман, но талисманът като че ли не помогна особено. Само още един и усмивките ще изчезнат. Но в нашия футбол винаги има по едно но. Бихме го нарекли гол на самоуспокоението или гол на тяхното успокоение. Все едно. Там, където се харчат луди средства, не винаги се подбират средствата. А на техен език, опитният отбор трябва да се възползва от трудните минути на противника. Асенси е автор на изравнителния гол. Объркването в трудни минути не е присъщо единствено на футболистите. Второ действие. Младият Спасов връща надеждите на хилядите зрители. Съвсем непокрит. 3-3. Ех, това наше гостоприемство. На такъв етюд би завидил и най-талантливият актьор. И Неескенс отново извежда Барселона напред. 3-4. Идва ред на прочутие български дух. Десет минути офанзива и крепостта пада. Най-напред Йорданов изравнява резултат. А след това Панов отбелязва победния гол. Отборът на Барселона не си е спомнял никога такова инкасо. 5 гола в един матч от тия турнири. Ето и мнението на дежурния наблюдател италианеца Адамс. Аз мога да кажа, че това ми е един от най-драматичните матчове, които съм преживявал в моята професионална спортна кариера. С тази победа Левски Спартак още повече затвърдява реномето си в Европа и се нарежда между първите отбори в наши дни.